Какво ще се случи, ако Земята спре да се върти? Земята се върти около своята ос със скорост от около 1670 км в час на екватора, и това е нещо, което приемаме за даденост. Но какво би се случило, ако Земята изведнъж спре да се върти? Това звучи като сценарий от научна фантастика, но учените са изчислили, че последствията ще бъдат катастрофални и дълбоко променящи живота, какъвто го познаваме. Първо, нека разгледаме какво би се случило, ако Земята спре изведнъж да се върти. Всеки обект, който се намира на Земята, е в движение благодарение на центробежната сила, която се създава от въртенето. При спирането на Земята, всички предмети, включително въздухът, океаните и самата атмосфера, ще продължат да се движат с първоначалната скорост на Земята. Това ще доведе до гигантски бури и катастрофи. Представете си, че сте в сграда на екватора, която се намира на 0 ширина. Скоростта на въртенето тук е около 1670 км в час. Ако Земята спре изведнъж, всичко, което не е здраво закрепено, ще бъде изхвърлено в посока на движение. Представете си как ще изглеждат последствията: сгради, дървета, коли и всяко живо същество ще бъдат повалени и изтласкани с огромна сила. Без въртенето на Земята ще настъпят мощни земетресения и вулканични изригвания, тъй като напреженията в земната кора ще се увеличат, когато планетата спре да се върти. Силата на инерцията ще предизвика разломи и трусове, които ще разрушат инфраструктурата и ще повлияят на живота на Земята. Ако спирането на Земята е постепенно, ефектите ще бъдат малко по малко катастрофални, но все пак сериозни. Гигантски вълни в океаните ще се надигнат и ще заливат крайбрежията, като те ще отнесат цели континенти. Върху Земята ще се разиграе апокалиптично сценарио, в което е трудно да си представим как ще оцелее животът. Съществуването на центробежната сила в момента води до леко разширяване на Земята в района на екватора, създавайки малка изпъкналост. Ако Земята спре да се върти, това разширение ще изчезне и океанските води ще започнат да се преместват към полюсите. Това ще доведе до ново разпределение на водите, като водите от екватора ще се разлеят към Северния и Южния полюс, като създадат гигантски ледени шапки. Възможно е на новата Земя да се образуват нови континенти, както и нови океани. Например, континентите, които са близо до екватора, могат да потънат под водата, докато нови суши ще се появят на полюсите. Един от най-големите ефекти ще бъде на климата. В момента Земята е наклонена под ъгъл от 23,5 градуса спрямо орбитата си около Слънцето, което създава сезони и променливи климатични условия. Ако Земята спре да се върти, тези сезонни вариации ще изчезнат. Един полюс ще бъде постоянно под слънчева светлина, докато другият ще бъде винаги в тъмнина. Температурите ще станат крайни, едната страна на Земята ще бъде изпечена от непрекъснатото слънце, а другата ще бъде замръзнала. За животните и растенията, които не могат да се адаптират към тези нови условия, ще бъде почти невъзможно да оцелеят. Друга важна последица е как спирането на въртенето на Земята ще повлияе на атмосферата. В момента Земята е в движение, което създава вихрови движения в атмосферата и океаните. Когато планетата спре, атмосферните течения ще се променят драматично. На места ще настъпят температурни крайности, а на други ще се образуват супербури. Мощни ветрове, чието ефект ще бъде много по-силен, отколкото всичко, което сме виждали досега, ще повалят всичко по пътя си. Как ще се справи човечеството с този глобален апокалипсис? Първоначално, след спирането на Земята, ще има драстични промени в начините на живот. Големи региони ще бъдат напълно унищожени, а оцеляването ще стане изключително трудно. През дългите периоди на ден и нощ, условията за живот ще се променят значително. Без центробежната сила и с повишени или намалени температури ще бъдат поставени под сериозен риск всички форми на живот. Няма да има просто електрическа енергия, вода или храна за огромната част от човечеството. Хората ще трябва да се изправят пред нови предизвикателства и да търсят убежища, способни да издържат на тези екстремни условия.
Въпреки че Земята няма да спре да се върти по този начин, стъдия подобни сценарии ни помага да разберем важността на гравитацията, въртенето и климата. Научните изследвания върху тези явления ни учат как да се грижим за нашата планета, как да се подготвим за бъдещите предизвикателства и как да се адаптираме към промените, които вече се случват. Въпреки че такова събитие е невероятно малко вероятно, разбирането на тези процеси е от съществено значение за бъдещето ни. Ако видеото ви е било интересно, не забравяйте да харесате, да споделите и да се абонирате за канала, за да научите още невероятни факти за нашата планета и Вселената. Споделете и вашето мнение в коментарите какво мислите, какво ще се случи, ако Земята спре да се върти.